много на Пепа, с която много ми помогна. На Ивелинка, която беше винаги неотлъчна до мен. На Светлето също. Къде е Светлето? Светле, благодаря ти на тебе. Вяра в теб много хора. Благодаря ти, Верче. Къде са? Вяра е няма. Благодаря на Краси. Може да ми подсказваш. На Краси и на Марианчето Есенкова, с която се видяхме в София. Абсолютно на всички, които се включиха по всякакъв начин. Много държа на благодарностите, защото без тези хора нямаше да успеем да се съберем. На всички, които ми донесаха снимки. Въглас. Благодаря ви за снимките. Светлото Каратума, Георги... Въглас. Георги Ночев, страшни снимки от военното, мамчето държи ми здрава, неприятна снимки от нея. И няма повече да казвам нещо, кой знае какво. Вечерта ще ви приключи. Значи, ще има топла, ретроспекция с стари снимки и готово. Това е. И започваме с подаръци извън томбола. Моля за тишина. От това на всяка една маса има по един много скромен подарък за настроение. И в турбичките също има дискове, на които са качени всички снимки, които успях да събера. Ако искате, ако имате желание, обръщайте се към организаторите за снимки. Това е. Повече няма да говоря. Приятна вечер и на здраве! Прави всичко така, че ви да се чувствате добре в тази истинска вечер. На здраве!